Здравейте! Надявам се, че чуваме добре. Благодаря ви, че отделихте време да сте с нас на това дигитално събитие. Моето име е Владимир Щерев и съм продуктов менеджер в фирма HiCut Infotech. HiCut Infotech е българска компания, като нашите дейности са насочени в две посоки. Първата – разработване на технически проекти, и втората е внедряване на модерни софтуерни, инженерни и бизнес решения за индустриални предприятия. Във всички наши проекти, както и при контактите ни с нашите индустриални партньори, обаче се сблъскваме с един основен проблем. Това е липсата на достатъчен брой добре обучени специалисти. Това ни накара да насочим част от нашите усилия точно в тази посока и по-точно да помагаме за развитието на техническото образование в България. Една от нашите инициативи за 2020 година е да съдействаме в популяризирането на кандидатската кампания на техническите университети. Чрез платформата на Дигитална академия HiCut предоставяме възможността на българските университети да представят своите специалности в рамките на кратки онлайн презентации. Каква е нашата цел? Целим информацията за възможностите за кандидат-студентите да изучават технически дисциплини в българските висши учебни заведения, в които ще получат адекватни знания и квалификация, съобразени с най-добрите световни практики, без да е нужно да напускат България, и тази информация да достига до тях своевременно и точно. Вярвам, че заедно можем да мотивираме младите хора да останат в България и да завършат образованието си тук. Тук е мястото да кажа и няколко думи за програмата на този семинар. В началото ще ви разкажа накратко за нашата компания и какви са нашите инициативи за подпомагане на висшето техническо образование в България, като накрая на моята презентация съм запазил една интересна за всички информация за една наша нова инициатива. Веднага след това преминаваме към основната част на нашия дигитален семинар днес, в която доцент Симеон Илиев, заместник декан на транспортния факултет, и доцент Юлиан Ангелов, директор сектор прием на нови студенти от Русинския университет Ангел Кънчев, ще представят университета и специалностите в него. А сега нека ви разкажа накратко за фирма HiCut Infotech и за нашия технологичен партньор, френската компания Dassault Systems. HiCut е фирмена група, разделена на две подразделения. Началото започва през 2006 година с основаването на HiCut Infotech, на HiCut Engineering, извинявам се. Както напомня името, дейността на компанията е в сферата на разработването и инженеринга на продукти, автоматични и полуавтоматични машини, съоръжения за индустрията, инструментална екипировка и други. Втората компания в групата е HiCut Infotech и е с основен фокус внедряване на модерни бизнес решения в индустриални предприятия, служещи за дигитализация на бизнес процесите в развойната дейност и в производството. Решенията, които внедряваме на нашия основен партньор Dassault Systems, за които ще ви разкажа след малко. Решенията на Dassault Systems, които внедряваме, са предназначени за индустриални предприятия, научни институции и университети и включват софтуерни продукти за 3D конструиране, програми за различни видове инженерни симулации, системи за производствено планиране, решения за управление на жизнения цикъл на продукт. Основната дейност на HiCut Infotech е имплементирането на системите и провеждане на обучения и поддръжката на съответните системи. Няколко пъти стана дума за фирмата Dassault Systems. Коя е тя? Dassault Systems води началото си от френския авиационен концерн Dassault Aviation, като негово подразделение за разработка на софтуерни системи за 3D проектиране е Dassault Systems. Компанията е основана през 1981 година, когато разработената от Dassault Systems програма започва да се предлага на широк брой индустриални компании. Поради изключително напредничавите алгоритми за 3D проектиране, използвани в системата CATIA, тя бързо се превръща в водеща програма за разработката на комплексни инженерни задачи. Това е като цяло революционен продукт, като функционалности за времето си за 3D проектиране. Към днес CATIA е едно от най-разпространените CAD/CAM системи в самолетостроенето, автомобилостроенето, енергетиката и много други сектори. Dassault Systems има решения с над 6 продуктови направления, като CATIA е едно от тях. Всички те работещи в единна среда, платформа за управление на проекти, наречена 3D Experience. С какво се сблъскахме през последните години и кои бяха предизвикателствата към нашия екип? Какво ни свързва толкова тясно с образованието?
На първо място компаниите и най-вече частните инвеститори очакват кадри с добра техническа подготовка и високи познания за работа с различни дигитални инструменти. Подкрепа на това твърдение са и статистическите данни, които имаме за България. Към 50% от работодателите изпитват трудност при намиране на квалифицирани кадри, като точно тези трудности водят до намаляване на конкурентоспособността и продуктивността на компаниите. Второто предизвикателство е глобализацията на бизнеса и свързаната с това глобализация на конкуренцията. Вече е възможно инженерни проекти, а и цели производства да бъдат поръчвани навсякъде по света. Това означава, че нашите специалисти и фирми са в директна конкуренция със своите колеги от цял свят. Третото предизвикателство е разработката на високотехнологични и технически продукти, които се отличават все по-висока степен на сложност, за която са нужни добре обучени кадри. За някои вече не е тайна, че дигитализацията във всички работни процеси са неизменна част от всеки бизнес и дори в микро и малки предприятия се внедряват различни дигитални решения, CAD/CAM, CRM, системи за управление на клиенти, ERP, складови софтуери и други. А ситуацията с кризата COVID-19 изненадващо за всички ускори процеса на дигитализация за бизнеса, а България има да навакса много в тази насока, за да бъде конкурентно способна на външните пазари. Всичко казано по-горе ни накара да се замислим как можем да бъдем полезни и да подпомагаме българската образователна система в насока осъвременяване на учебните планове в рамките на нашите възможности. Така ние поставихме на преден план мисията да помагаме на българската образователна система. Нашите действия към тази мисия са разделени в две основни направления. Първо, да помогнем на образователните институции да внедрят най-добрите практики и технологии в учебните си планове. Полагаме целенасочени усилия да осъвременим обучителните програми и да ги доближим максимално до тези на най-добрите университети в света. Малко по-късно ще ви разкажа за стратегиите на нашия партньор Dassault Systems в областта на образованието и по отношение на тяхното сътрудничество с университетите по света. Второто направление е насочено към повишаване на мотивацията за развитие на младите хора и възможностите за кариерна изява. За да постигнем тази наша цел, помагаме в издигането на имиджа на специалността и професията инженер и значимостта им за индустрията и икономиката ни. Нещо, което дълги години беше реално на заден план. В този аспект полагаме и усилия да създадем ясно прозрачна рамка на възможностите за професионална изява за младите инженери, както и да повишим мотивацията им за развитие и кариерно израстване. Друга наша задача е да привлечем повече млади хора да учат технически специалности, каквато е настоящата наша инициатива. Но за да се осъществи една мисия и да се превърне от идея в действа с механизъм, са необходими целенасочени действия. За тази цел е нужно обединение на усилията както на бизнеса, така и на институциите и учебните заведения. И в следващия слайд ще ви представя и нашите конкретни решения и инструменти, с които помагаме на образователната система. Първо, ние помагаме да осъвременим учебните планове чрез внедряване на съвременни CAD/CAM системи за проектиране на технически изделия, софтуерни методи за инженерни симулации, придобиване на знания за работа с системи за управление на жизнения цикъл на продукт. В тази насока ние работим усилено за даване на регионални инженерни лаборатории, обезпечени с най-модерни софтуерни решения, част от портфолиото на Dassault Systems, и с добре подготвени от нас преподаватели, като искам да вметна, че с някои от университетите вече имаме такива успешно осъществени проекти. Така можем да създадем високи стандарти за обучение, при които в учебния план са заложени модерни технологии. Разбирането и умението за работа с тези съвременни технологични решения дава поглед и ноу-хау на младите инженери върху това как са разработени най-съвременните им комплексни продукти от водещите компании в света. Вторият пакет инструменти, с които помагаме, са да предоставим на бъдещите инженери достъпни учебни материали под формата на книги, видеоматериали и полезни статии. Предоставяме и безплатни лицензии за най-разпространеното CAD/CAM решение CATIA на Dassault Systems, като днес искам да напомня, че на края на моята презентация ще обявя и как студентите могат да се здобият с едногодишен безплатен лиценз на CATIA. Организираме и достъпни обучителни курсове по CATIA за студенти, на които предоставяме на участите и сертификат с международно признание след успешно преминат изпит.
Обучението на студенти на работа с софтуерни продукти от този ранг дава много добри възможности за реализация. Трето направление решения са насочени към активни и целенасочени действия да създадем тясно сътрудничество между висшите учебни заведения и бизнеса. Основен фокус на действията ни в това направление е да работим тясно с консултанти в сферата на образованието, медии, агенции за подбор на персонал и компании в сферата на човешките ресурси. Работим също тясно с почти всички индустриални клъстъри в България, като например автомобилен клъстър България, индустриален клъстър електромобили, асоциация по корабостроене и кораборемонт, асоциация по електроника и електротехника и много други. Поддържаме тясно сътрудничество с министерства и държавни звена. Съвместно с нашите партньори провеждаме периодични целенасочени кампании и мероприятия. Като друг важен за нас инструмент е да представяме и информираме аудиторията си за най-иновативните инженерни подходи и технологии, провеждани от изтъкнати български и чуждестранни специалисти под формата на конференции, семинари и онлайн презентации. За наша радост, ние от Хайтек не сме, от Хайкат не сме сами в това наше начинание. Имаме пълната подкрепа на една от най-големите софтуерни компании в света, Dassault Systems. Колегите ни от Dassault Systems ни помагат, споделяйки най-добрите практики от света, и така ние превръщаме в изключително полезен контакт, както за фирмите от реалния бизнес, така и за обучителните институции в България. Няколко пъти споменах за активностите на Dassault Systems в сферата на образованието в световен мащаб. Ще ви дам няколко, надявам се, интересни за вас факти, които са следните. С продуктите на Dassault Systems се обучават приблизително 8 милиона студенти годишно в над 50 000 инженерни учебни заведения с над 2 милиона работни места. Тези данни показват нагледно ролята и силното присъствие на Dassault Systems в света на науката и образованието. Много рядко ще срещнете известен технически университет в света, който не разполага с учебни програми и лаборатории, разработени и опериращи в сътрудничество с Dassault Systems. А сега идва ред и на една изненада, за която споменах. Тя е насочена към по-младата аудитория. Това е нашата нова инициатива, част от това онлайн събитие, осъществена съвместно с Dassault Systems. И тя е да предоставим безплатни версии на CATIA с едногодишно право на ползване за студенти. Всички студенти, които искат да се възползват и здобият безплатен едногодишен лиценз CATIA, могат да изпратят имейл на Владимир Щерев, klomba@hikatinfotech.bg, както го виждате изписано на екрана, или да ни пишете в формата за контакти на hikat-infotech.bg. На оставени имейл ще върнем промоционален код, ваучер и информация как да се здобиете с софтуерния продукт на Dassault Systems. Освен това, на същите контакти може да зададете всички въпроси, които имате и които ще възникнат до края на семинара, а ние ще отговорим на всички вас по-отделно след края на това събитие. Благодаря ви за вниманието и за това, че бяхте с мен и Хайкат и сте част от тази инициатива. Може да следите за нашите следващи събития на страницата ни или в социалните мрежи. За да сте винаги информирани за нашите инициативи, може да се регистрирате и за нашия бюлетин. По този начин ще бъдете в крак с развитието на дигиталните технологии в инженерството и индустрията. А сега нека преминем към основната част на днешния онлайн семинар. Днес ще представим Русенския университет Ангел Кънчев, като в следващите минути ще се запознаете с какви изключително интересни възможности за обучение доцент Симеон Илиев и доцент Юлиан Ангелов желаят да ви привлекат като тяхно следващо поколение студенти. Благодаря ви! Уважаеми колеги, участници в вебинара, уважаеми организатори, благодарим ви за възможността да представим Русенския университет и възможности, които той предлага. В началото на нашата презентация ще започнем с един видеоклип, даващ информация за възможностите на Русенския университет. Thank you.
Русенският университет е единственото държавно висше училище в областите Русе, Разград, Силистра, Търговище и Видин и е най-големият български многопрофилен университет в трансграничния българо-румънски регион край река Дунав. Красивият град Русе и величието на голямата европейска река насищат пространството на Русенския университет с неповторимата атмосфера на досег до уникална културна традиция, свободен дух и непреходни ценности. Вече повече от 70 години Русенският университет изпълнява своята мисия да бъде храм на знанието и науката, двигател за развитието на региона и утвърдено духовно средище. Емблематичната сграда на ректората, построена преди 60 години заедно с Дунав мост, днес е вписана в уникален архитектурен ансамбъл с модерните и функционални учебен корпус 2 и Канев център. В модерните зали и лаборатории на университета получават най-актуални знания и практически умения около 9000 студенти и докторанти, обучаващи се по 50 бакалавърски, 80 магистърски и 52 докторски акредитирани програми в 22 професионални направления от 7 области на висшето образование. Традициите на инженерното образование в Русенския университет намират своето съвременно развитие в днешните 4 инженерни факултета – аграрно-индустриален, машинно-технологичен, електротехника, електроника и автоматика и транспортен. Вече повече от 25 години Русенският университет утвърждава растежа и на своите други 4 факултета – бизнес и менеджмент, юридически, природни науки и образование и обществено здраве и здравни грижи. Техните специалности са ориентирани изцяло към потребностите на региона и са съобразени с интересите на младите хора да получат желана професионална реализация. Трите филиала на Русенския университет формират академичната Дунавска ОС – Силистра, Русе, Видин, с разклонение в Разград и утвърждават облика на Русенското висше училище като българска академична Дунавска столица. Лидерското място на университета в Дунавския регион се утвърждава и чрез българо-румънския интеруниверситетски Европа център, като единствена в България и Югоизточна Европа трансгранична образователна структура, възникнала в резултат от сътрудничеството на Русенския университет, Стопанската академия в Букурещ и конференцията на ректорите на германските висши училища. Русенският университет е не само международно призната образователна институция, но и авторитетно средище за наука и изследвания. Утвърдена е водещата роля на Русенския университет в тематичните мрежи по компютинг, в мрежата по предприемачество Решица, в световната мрежа по ерготерапия и други. А най-новото постижение на университета, Дунавски трансферен център, го нарежда сред радетелите за по-тясно взаимодействие с бизнеса в Дунавския регион. За своите постижения много учени от Русенския университет, както и самото висше училище, са удостоени с престижни награди. Иновативното младежко експо, което се провежда заедно с традиционното русенско изложение през май всяка година, е запазена марка на Русенския университет и атестат за неговия непрекъснат стремеж да утвърждава иновативния дух и предприемаческата култура сред своите студенти. Дори и в свободното си време, студентите и докторантите на Русенския университет искат да се чувстват свързани със своята алма матер и разгръщат своите многостранни интереси и таланти в професионалните и културни клубове на университета. Русенският университет развива активни международни партньорства и е подписал над 400 рамкови договора и споразумения по програма Еразъм с университети от Европа и света. Университетът членува в авторитетни международни организации и е единственото българско висше училище, което повече от 25 години членува в Дунавската конференция на ректорите – най-голямата организация на университетите от дунавските страни.
Това е моят университет, възкликва германският канцлер доктор Ангела Меркел, доктор хонорис кауза на Русенския университет от 2011 година. Много известни имена се нареждат сред почетните доктори на университета, а изявени възпитаници на русенската Алма Матер заемат високи позиции в европейски институции и органи на националната и местната администрация. Експозицията «Русенският университет. Летопис на растежа» пази най-ценното от техните послания, както и уникални свидетелства от достолепното минало и респектиращото настояще на висшето училище. Чрез своята модерна визия и стремежа винаги да бъде с една идея напред, Русенският университет е не само университет с бъдеще, но и университет на бъдещето. В началото би искал да благодаря на фирма HiCAT за интересната тематика, която са подбрали за този уебинар. Моето бъдеще като инженер в България. За мен мотото на тази презентация създава два въпроса. Първият би го задал към студентите и учениците. Успявам ли да се видя като инженер с бъдеще в България? А втория въпрос е към университетите. Успяваме ли да създадем условия за бъдеще на нашите студенти инженери в България? Вярвам, че всеки университет може да се похвали с добре заведени зали или с техниката, с която разполага, но мисля, че най-голямото богатство на нашите университети, което осмисля труда на нас, преподавателите, са успехите на нашите студенти. Затова искам да ви представя някои успешни практики в Русенския университет. Характерна особеност на Русенския университет са клубовете с различна насоченост. Професионални, културни, спорт и туризъм и други. Където студентите могат да изявяват своите таланти и същевременно да се забавляват, съчетавайки полезното с приятното. Важна част, повлияваща бъдещето на младите инженери, са професионалните клубове, където студентите се борят с реални проблеми от практиката и прилагат знанията, които са натрупали през семестъра. Само в транспортния факултет има 4 клуба. Те са автомобилист, смартинкат, 4 колела, хидро, в които членуват преподаватели и студенти от различни факултети и катедри. Клуб автомобилист и хидро разработват електромобили и такива задвижвани с горивна клетка за участие в престижното състезание Shell Eco Marathon. Русенския университет е единствен университет в България, участващ в това престижно състезание с 2 отбора. Клуб SmartInCAD развива уменията на студенти да проектират с съвременни CAD продукти, като SolidWorks, Solid Edge, AutoCAD, Autodesk Invector и Катия. Аз съм ръководител на клуб Автомобилист. Искам да ви представя постиженията на студентите и докторантите, работещи в този клуб. Той е създаден към катедра двигатели и транспортна техника с участие в състезанието Shell Eco Marathon. До сега в клуба са проектирани и изработени 3 електромобила, взели участие в престижното състезание Shell Eco Marathon. Клубът поддържа тясна връзка с бизнеса, като някои от големите фирми са и спонсори на отбора. Последният електромобил е разработен изцяло с софтуерния продукт CATIA V5. Благодарение на фирма HiCAT, която предостави академични лицензии, обучи и сертифицира преподаватели и студенти за работата с CATIA. В течение на времето студентите и докторантите, членуващи в клуба,
успяха да надградят своите умения с този продукт, за да могат да го използват по-пълноценно в своите разработки. Също така, с помощта на Хатия бяха разработени много допълнителни системи за изпитване на проектираните автомобили. В модула Ergonomic Design and Analysis в Хатия е приложен инструмент за комплексна оценка на работната поза на пилота на базата на предпочитания ъгли за взаимно разположение на отделните части на тялото. В много случаи инженерите и дизайнерите насочват своето внимание към самият автомобил като ефективна техническа система, а след това се опитат да вградят в скоби по някакъв начин пилота в тази система. При положение, че все пак той трябва да управлява този автомобил, взимайки предвид факта, че пилотът е основна контролна единица в системата човек-машина, може да се каже, че проектирането на системата трябва да започне с определението на възможно най-добра комфортна работна среда за него, за да се постигне максимално, да се намали максимално количество на грешките при използване на органите за управление. С помощта на колеги и студенти от катедрата по хидравлика бяха проведени аеродинамични изследвания с цел намаляване на аеродинамичните загуби на разработения прототип. Благодарение на използвания подходящ софтуер и направените нововъведения, отборът на Русенския университет спечели второ място за най-добър дизайн в Европа на престижното състезание Шилоеко Маратон. Според журито, наградата се присъжда за отлична ергономия и комфорт на интериора и мястото на пилота и високо ниво на безопасност на конструкцията. Достигнато е 50% намаление на теглото чрез използване на адитивна технология на изработка на отделните компоненти. На международен форум, организиран от Shell България, отборът беше награден с златен медал от Министерството на околната среда и водите за принос за развитие на иновации по чиста околна среда. Какви са ползите за нашите студенти от участието им в тия професионални клубове, какъвто е примерът с клуб Автомобилист? Първо, придобиване на знания и умения за работата с софтуерния продукт за проектиране от висок клас, какъвто е Катия, решаване на реални проблеми от практиката, работата в екип, международен сертификат за владение на продукта Катия V5, прилагане и обогатяване на знанията, придобити по време на обучението в университета. В края нека да се върнем на въпроса, който зададохме в самото начало. Успяваме ли да създадем условия за бъдещия нашите студенти и инженери в България? Това е една добра практика с участие на бизнеса, която създава инженери-конструктори не само в страната, но и в чужбина. Всеки един професионален клуб в Русенския университет има своята добра практика. Много от нашите инженери работят в едни от най-големите предприятия, свързани с автомобилната индустрия, като Вити Аутомотив, Хусварна и много други в страната. Добрите резултати на нашите студенти са стимули за нас преподавателите да усвояваме новите технологии и да считаме, че трудът ни не е напразен. И в края на моята презентация бих искал да завърша с думите на Иван Вазов с стихотворението Нивата. Сейте се ячи, доброто засявайте, младата нива у нас. Здравейте и от мен. Привет на всички участници в вебинара. Аз съм доцент Юлиан Ангелов, ръководител на сектор прием на нови студенти в Русенския университет и ще ви запозная накратко с кои са тези специалности, които моят колега доцент Илиев преди малко коментира, благодарение на които се постигат тези успехи и какви са възможностите за подаване на документи и останалите необходими процедури, които ще срещнат кандидатите за студенти на Русенския университет. На този слайд ви е показана
официалната страница на Русенски университет, uni-rus.bg, както и адресът на платформата за онлайн кандидатстване, като пред адреса на Русенски университет е поставен думата онлайн. В презентационния филм, който наблюдавахме, стана ясно, че студентите, които се обучават при нас, са в 50 специалности, но бих допълнил, че вече са в 23 професионални направления, като перспективата е, освен към Дунавската ОС, да се придвижиме още по-дълго и към Делтата, посока на Делтата, защото преговорите за присъединяването на Тараклийския университет в Молдова, като в присъединяването в структурата на Русенския университет, са в доста напреднала фаза. Там също се планира да се провеждат, да се провежда прием и обучение в специалности с инженерна насоченост. А кои са те? Специалностите от област на висшето образование технически науки в Русенски университет са точно на 50%, на половината, т.е. 25. Те са разпределени в 10 професионални направления и в съответствие с професионалното направление аз съвсем накратко ще спра вниманието си върху отделните специалности, а в самата специалност след запитайката са показани авиатурите на филиалите и факултетите, в които се провеждат, административното обслужване и водене на съответната специалност. В областта на професионално направление машинно инженерство Русенски университет предлага обучение в 4 специалности. Те са разпределени в 2 факултета, аграрно-индустриален факултет и машинно-технологичен факултет, като обучение по земеделска техника и технологии се предвижда и в филиал Видин. Менеджмент и сервис на техниката, климатизация, хидравлика и газификация са базирани в аграрно-индустриалния факултет, а специалността машинно инженерство в машинно-технологичния факултет. В професионално направление електротехника, електроника и автоматика също се предвижда обучение в 4 специалности, които са електроенергетика и електрозареждане, компютърно управление и автоматизация, електроника и електроинженерство. Те са съсредоточени предимно в факултет електротехника, електроника и автоматика, с възможности за обучение в филиал Силистра и филиал Видин. В професионално направление 5.3, компютърна и комуникационна техника, провеждаме прием в 3 специалности – компютърни системи и технологии, интернет и мобилни комуникации, информационни и комуникационни технологии. Обучението се провежда в факултет електротехника, електроника и автоматика. За желаещи да се обучават в професионално направление транспорт, корабоплаване и авиация, Русенски университет предлага 3 специалности, като автомобилно инженерство се провежда в филиал Силистра, а транспортна техника и технологии в транспортния факултет. Обучението по технология и управление на транспорта се провежда както в транспортния факултет, така и в филиал Видин. Материали и материалознание към това професионално направление е създадена една специалност, която се нарича материалознание и технологии, и тя е базирана в факултет, в машинно-технологичния факултет. В професионално направление архитектура, строителство и геодезия е предвидено обучение в специално строително инженерство, което също е към машинно-технологичния факултет. В филиал Разград са базирани 3 уникални за Северна България специалности, които в Северна България на друго място не се провежда под такова обучение. Това са в професионално направление химични технологии, биотехнологии и хранителни технологии, където
обучението се извършва в специалности химични технологии, биотехнологии и технологии на храните. Обучението по тези три специалности изцяло отговаря на профила на индустрията в регион Разград. В професионално направление общо инженерство имаме 6 специалности и те са както следва: промишлен дизайн, аграрно инженерство, екология и техника на опазване на околната среда се провеждат в аграрно-индустриалния факултет, специалности менеджмент на качество и метрология, индустриално инженерство и индустриално инженерство в машинно-технологичния факултет, а обучение в специалност индустриален менеджмент се провежда в факултет бизнес менеджмент и в филиал Видин. Какви са възможностите за подаване на документи? Университетът предвижда различни форми на подаване на документи, като в първоначалният вариант те бяха в присъствена форма, т.е. налице е офис в централен корпус на Русенския университет, където всеки един желаещ може да отиде и да си подаде документите за желана от него специалност. В условията на COVID ситуация, така да го кажем, успяхме да реагираме бързо и разработихме технологии за неприсъствено подаване на документи, което, разбира се, беше продиктувано от условията за извънредно положение. Като за това създадохме две възможности. На платформата онлайн Унирусе, към този слайд ще се върна след малко, към платформата онлайн Унирусе е създадена възможност за подаване на документи, като тези, които за първи път се сблъскат с тази платформа, както навсякъде е необходимо най-напред да направят своята регистрация, където да посочат информация за обратна връзка. Адрес за обратна връзка. В платформата за онлайн прием има възможност за регистриране за участие в предварителни онлайн изпити. Имаме възможност за подаване на документи, като е и предвидена и специална възможност за незавършващите, т.е. текущо учащи към настоящият момент 12-класници, да посочат място за кандидатстване чрез запазване на място в желана от тях специалност. Това нещо може да се види чрез скролване на този слайд по посока надолу и се виждат трите, условно казано, бутона за онлайн регистрация, за онлайн участие в класиране, както и за възможността за запазване на място. С помощта на тези три бутона се работи дружелюбно, като при влизане в системата е предвидено място и за онлайн качване на документи, копия на документи в формат, различни формати, PDF, JPEG и така нататък. Така, възможностите за плащане. Възможност за плащане на кандидат студентските и семестриалните такси също се извършват в различни възможности. Може да стане касово на касата в университета, може да стане чрез електронно банкиране, както и по банков път, чрез превод. Системата генерира банков документ, най-често това е вносна бележка с необходимите атрибути за привеждане на сумата, включващи IBAN, сумата за внасяне, както и основанието и лицето, което ще внася въпросната такса. С какво може да се кандидатства в тези инженерни специалности? Ще се върна към слайда, който пропуснах. Четири са възможностите. За завършилите след 2008 година
които имат положена матура или държавен зрелостен изпит, възможността за кандидатстване е с оценката от този изпит. За завършилите преди 2008 година, както и желаещи да покажат по-висок резултат, се дава възможност да се явят на предварителен изпит в годината на кандидатстване, 2020 година. Освен предварителен изпит, кандидат-студентската кампания предвижда и конкурсен изпит, който към настоящия момент е предстоящ. Той ще се проведе на 4 и на 5 юни, като в момента тече регистрация за явяването на този изпит. Доста масово използвани в предходни години бяха проведените оценките от проведените национални, регионални и институционални състезания, но за съжаление през тази година извънредната ситуация не позволи да се проведат голяма част от тези състезания. Приключвам с това, че специалностите в Русенския университет са създадени с партньорство с бизнеса и са отражение на нуждите на икономиката на индустрията по съответните региони. Редно е да кажем, че Русенския университет отговаря на изискванията за достъпна среда на хора с специални потребности. Приключвайки с моята част от презентацията, искам да поздравя всички кандидати за успешно положените матури и да им посочим пътя за възможността за тяхна бъдеща реализация като студенти на Русенския университет. Нашата презентация ще приключи с едно клипче, което подсказва именно тези възможности. Уважаеми кандидат-студенти, Русенският университет е един от най-престижните университети в България и Европа. Университет с утвърден авторитет и влияние в трансграничния регион и Дунавското пространство. Това е нашият Русенски университет. Да получа своето образование тук за мен е гордост и привилегия. В нашия университет знанията и уменията на студентите са абсолютен приоритет. В Русенския университет е важно младите хора от многобройните предлагани специалности да са активна страна в учебния процес, да изискват от своите преподаватели, да са мотивирани за постижения и ориентирани към дигиталното бъдеще. В нашия университет студентите стават изследователи, иноватори и истински професионалисти. Студентите от Русенския университет решават задачи с практическо приложение и допринасят за развитието на регионалната икономика. Преподавателите ценят идеите на своите студенти и помагат да ги реализират. Нашия университет е силен с твоето международно влияние. Русенският университет е развил изключително широка мрежа от международни партньорства в Европа и света. Чрез програма Еразъм и други международни проекти всеки един от студентите може да избере чуждестранен университет, в който да се обучава за най-малко един семестър. Нашият университет е модерен и иновативен. Русенският университет предоставя на студентите най-съвременни електронни ресурси за обучение и административно обслужване. Достъпни такси, разнообразни стипендии, общежития в университетския кампус и многобройни възможности за спортно-туристически и културни изяви в клубове по интереси. Нашият Русенски университет е вече на 75 години. Заедно със своите филиали в Разград, Видин и Силистра, гордо изправя ръст в националното и международното образователно пространство. Русенският университет се учи от добрите традиции, но преди всичко уверено крачи към бъдещето, което ще бъде съградено от днешните млади хора и утрешни професионалисти. Уважаеми кандидат-студенти, вашият избор днес отваря врати към вашето успешно бъдеще, светло, красиво и в хармония с вашите желания и мечти. Русенският университет ви очаква.
Станете част от нашето голямо академично семейство. Станете част от Русенския университет. Благодаря ви. Надявам се този вебинар е бил интересен и полезен за вас. Може да следите за всички други наши събития на нашата интернет страница hik-infotech.bg и в социалните мрежи. Ако имате допълнителни въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. Ние ще отговорим на всички по-отделно в имейл. Благодаря ви още веднъж. Бъдете здрави!